Здравей! Ако скоро ти предстоят матура и кандидат студентски изпит и си се насочил към биологията, вероятно се чудиш каква е разликата между двете. Един и същи материал ли ще включват? Кое от двете ще бъде по-сложно? Ако се подготвиш за кандидат студентски изпит, това означава ли автоматично, че си готов и за матурата? Това видео ще отговори точно на тези въпроси. Първо, един и същи материал ли ще включват двата изпита? Не, материала за кандидатстване с медицина е различен от материала, влизащ в матурата. Матурата за профилирана подготовка ще включва учебното съдържание от 11 и 12 клас. Това са 4 отделни учебника, покриващи 4 модула. Модул 1 – клетка, модул 2 – многоклетъчна организация на биологичните системи, модул 3 – биосфера и модул 4 – еволюция на биологичните системи. И 4 учебника са за профилирана подготовка. Кандидат студентски изпит за медицина в Пловдив ще включва материала от 3 нива. Учебника за 8 клас, учебника за 9 клас и учебника за 10 клас. Като и трите учебника са от общообразователната подготовка. Но за изпита за медицина в Пловдив ще се включват и 5 теми от учебниците за профилирана подготовка. Ето кои са те: тъкани при животните и човека, епителна и съединителна тъкан, нервна и мускулна тъкан, генетичен код, клетъчна смърт, апоптоза, некроза, препрограмиране, стволови клетки. Така че, както разбра и от видеото, подготовката за кандидат студентски изпит и за матура е различна. Тя изисква различни учебни материали, включва различни модули и отнема различно време за подготовка. Това е за сега. Чао и до скоро!